Али? Става всякак. И с вода, и без вода. Не става. Функционира, не продължаваш. Продължава. Ама, На такова, чакай на поне видео. на следва така. По-сигурно това може. Ай. Ако да го не го строго. Може да кажа, горе, стачката, горе, Добре. знаеш ли? Горе, стар оператор, разбира се. Ма много тиха музиката. Това е максималко. Хайде да снимай, че се уморих да позирам. Лайка. Тук е. Така се му да снима, че се уморих. Да, снимай. Като снимаш, дай чакай да... Като снимаш, чакай да снима хубаво. Те така ги така, снимай ги така. Как ме? Сними ги. Сега кой ме снимаш, ще пускам на земята. Айде да. Снимай ги, бе, не. Не. Ето снимам ги. Не трябваше да ги снимаш, кога я вече ги снимал. Не, поправим. И то не може да се спре. Поправим. Снимай, че се уморих. Какво се води? Да позирам. Няма работа. Няма той може да Може ни да кара сериозно. има, да, камера, това е всичко. Ето тук малко, ако искаш да се нагрееш. Дай ли това? Как му щеше да штракне. Страка, той ще страка. Има се това направим. Снимай ме. Айде, снимай ме. Внимай, като не това за колко се радват. Ама чакай И сега. това е това. Ама то Това не е път ли... кавалерка. Штракнеш и Ма той още Ма не не. Не е снимка, видео е това. Така ли? Да, кавалерка. Това е филм. Боже! Това е цял филм. Ама аз мислех, че... Аз мислех, че... Значи... Филми снимаме, клипове. значи, Филми снимаме сега, Холивуд. Холивудско студио. Спорт. Аз мислех, че Ти мислиш ли така, штракна като фотоапарати. Аз съм от 20 специално, мога да Там правя къде я беше дошла, ще я ведне. Да. Леле, Бойко! Всичко После нали? ще ги видим. Нали е цял клип? Айде, нямам търпение да се видим. Сега си видиш на това на екрана, спокойно. Продължи още да. 10 минути имаш. Много време. 10 минути. Кушния пак, кушния. Стига. Кушния. Бойко! Тя поне не е тежка. Е тежка. Утре това ще питаш къде е Бойко. Да. Съм в Германия. Къде ще има да си говорим за тебе? Това има спомниш. Ти от Германия някоя вечер ще ни се обадиш. Кога кажеш тогава? Винаги съм на разположение. Страшно си. Стига това. Айде сега малко. Дай ще продължа. Викам Боже. Ето тук пак сте. Мене да не снимай. Видео всички? Вала, що ме закачаш гаджето сега? Чакай да. Нищо да кошете се малко, аз ще губам се. Малко почивка, бе. Малко с мен не взема. Малко почивка. До сега я гуши Малко. Ми към къде? Да видим тази жива жар имам. Така, нагри си дупенците. Ох, машала. Ох. Добре, да го пипнем. Това и не става, забранено е. Ай, забранено е. Не, има друга песен. Невъзможно е да забрави всичко, мила. Невъзможно е друг да си ме заменила. И другите де. Невъзможно е, точно за малко секундица. Снимам всичко, не бой се.
Дай ми аз. Това ми е професията. Една от професията ми е това. Аз това ти имам си. Добре, моята учителка по каране. Да и моята леля. Моята учителка по каране. И да и моята леля. Айде, Молича, приятел. Аз ми казали, че те оставям на сигурна тук. Човека си трябва по-сигурна. Нали те продаде? Ти ги продаде? Няма такова нещо. Личен приятел, знам, че не се Да. само те да се разберат, да са бачални. Еми, ако искаш, изтрия се. Не, викам да се столичаме. Няма тогава. Разни цяли сяда. Това е готово. Не позирам ли още? Еми, ако свалиш това нагоре, няма да сгрешиш. И иначе се казва си наделено отгоре. Айде, Ох, чакай дупето да видим. Така, да. сядам. Приключвам, сядаш, добре, приключвам.